Добро утро с първите за деня новини по света и у нас. 77 са новите случаи на коронавирусна инфекция при направени 1194 теста, показват данните в единия информационен портал към полунощ. Това означава, че положителни са под 7% от пробите. Оздравели са 396 души, а починалите са 9. В болница остават 3485 пациенти, 341 от тях в интензивни отделения. През последното денонощие са вакцинирани 121 души, а общият брой е 18453. Още 18720 дози от ваксината на Pfizer и BioNTech пристига у нас. Заедно с предишните 38750 дози, които вече са доставени от същата ваксина, и 4000 от тази на Moderna, в страната около 30 000 души могат да бъдат имунизирани срещу COVID-19. Пратката, която пристига днес, е около половината от заявените 35 000 дози, които трябваше да бъдат доставени. Производителите от Pfizer обявиха миналата седмица, че намаляват производството си временно. Количеството, което получаваме сега, би трябвало да обезпечи реимунизацията на всички от първи етап в България. Учениците от 5 до 12 клас се връщат в училище, но само за практическо обучение и изпити. Обучението ще става при строги мерки срещу заразата. Разрешават се и някои практически занимания и изпити във висшите училища, които не могат да бъдат проведени дистанционно. Въпреки добрите резултати у нас, все още по-голямата част от страната е в така наречената червена зона по заболеваемост, което означава повече от 120 на 100 000 души. Само в 7 области заболелите са под това число – Благоевград, Разград, Смолян, Кърджали, Пазарджик и Габрово. А ако тенденцията се запази, е възможно от 4 февруари някои класове от 5 до 12 клас да могат да учат присъствено, заяви министърът на здравеопазването Костадин Ангелов. Това трябва да бъде решено днес заедно с образователния министър. Норвегия въвежда изискване за отрицателен тест за коронавирус за всички пристигащи от страната с червен рисков индекс, сред които и България. Изследването може да се направи на границата. Остава изискването за 10-дневна карантина. И към разпространението на коронавируса по света, заразените са над 95 милиона души. Здравната система на Португалия е пред срив заради огромния брой болни. От днес във Великобритания действат строги правила. Всеки, който влиза в страната, трябва да покаже отрицателен за COVID-19 тест. Франция започва имунизирането на хора над 75 години. В Русия започва масова вакцинация. Учениците от всички възрасти се връщат в класните стаи. Италия обмисля отварянето на ски курортите, въпреки че вчера три региона бяха обявени за червени зони заради пореден пик на заразата. В Гърция вероятно ще има частично облекчаване на карантинните мерки. Остри реакции след задържането на руския опозиционер Алексей Навални при пристигането в Москва. След като полетът му от Германия беше пренасочен от едно към друго московско летище, при паспортната проверка той беше задържан. Задържането на Алексей Навални при пристигането му в Москва е неприемливо. Призовавам руските власти незабавно да го освободят, написа в Твитър председателя на Европейския съвет Шарл Мишел. С подобно послание реагира и върховният представител по външната политика и сигурността Жозел Борел, както и лидери на много държави в цял свят. Държавният секретар на Съединените щати Майк Помпео също призова опозиционера да бъде освободен. Атаките на Кремъл срещу господин Навални не са просто нарушение на човешките права, а обида към руския народ, който иска гласът му да бъде чут. Това пък заяви съветникът по националната сигурност на новоизбрания президент Джо Байден, Джейк Саливан. В профила си във Фейсбук, говорителят на руското външно министерство Мария Захарова препоръча на чуждите лидери да спазват международното право и да се заемат с проблемите в собствените си страни. А ето какво каза Алексей Навални минути преди да бъде задържан. Аз не се страхувам. Отивам към паспортен контрол абсолютно спокойно. Ще мина през него и ще се прибера вкъщи, защото аз знам, че съм прав. Знам, че всички дела срещу мен са измислени. Не само истината на моя страна, но и съдът. Иска да ме задържат по дело, за което вече има решение на Европейския съд в моя полза. Затова от нищо не се страхувам и ви призовавам и вие да не се страхувате. Благодаря.
И за финал предупреждения за някои ограничения по пътищата у нас. Карайте внимателно по магистрала Хемус между 425 и 375 км в посока София. Почистват се битови отпадъци. И отново на Хемус при километър 409 посока Варна. Бъдете внимателни, там се почистват храсти по магистралата. А синоптиците предупреждават за изключително ниски температури, но колко ще падне живака в термометрите и какво ни предстои, очакваме да разберем сега от Влади Ковачев. Добро утро. Добро утро, да. Поредната от серията много мразовит сутрин. Под 10 градуса ще паднат температурите на много места, минималните. Следобед обаче ще бъде предимно слънчево, ще има известно затопляне, малко по-топло ще бъде в сравнение с вчера. Следват подробностите. Добро утро! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. Поредно мразовито утро у нас. В много райони е в сила предупреждение от първа степен код жълто за много ниски максимални температури в цялата страна, отрицателни на места под минус 10 градуса. Максималните слабо ще се повишат в сравнение с вчера и ще са между минус 3 и плюс 2 градуса, в София около минус 3. Ще преобладава слънчево време, с повече облаци в североизточните части от страната. Ще духа слаб, в Дунавската равнина и в предбалкана умерен северозападен вятър. В планините за пореден ден ще бъде много студено. Максималните температури по високите върхове ще са около минус 17, минус 18 градуса, а в комбинация с силния северозападен вятър усещането ще е за още по-студено време. Облачността ще намалява до предимно слънчево, но в близките часове по високите части на масивите от Западна България все още ще прехвърча сняг. Слой валежи от сняг ще има също и на места в страните от Централна Европа, в Европейска Русия, а дъжд ще вали в западните части от континента, където предстои затопляне. По-топло и предимно слънчево ще бъде времето на Пиренеите, в Източна Европа, в Южна Италия, както и на Балканите ще се задържи по-студено от обичайното за сезона. През следващите дни температурите у нас ще се повишават първо и по-съществено дневните. Ще бъде предимно слънчево, но сутрин в отделни райони, в низините и котловините ще се образуват мъгли. В петък ще започне ново увеличение на облачността, но температурите ще се повишат с още 2-3 градуса. Това е прогнозата за времето. Обратно към Христина Христова.